Здравейте! Днес в първата част ни очаква изключително интересен разговор с лидера на ВМРО Красимир Каракачанов. Здравейте, господин Каракачанов! Здравейте! Повод за нашата среща, освен актуални, някои актуални въпроси, това е вашата книга. Аз ще я покажа, ще покажем корицата и отблизо. Външнополитическата дейност на ВМРО от 1893, от създаването до 1944 година. Страхотно изследване. Аз я прочетох, тя е 600 страници с подчертаване. Да. Защото... Радвам се, че ви е харесало. Да, много интересна е, защото аз също съм се ровила, вие знаете, но... Да, ви направихте много филми, но... Но тук има документи, включително разкрити документи, които са били секретни и които не са показвани, които са изключително интересни. Аз ще покажа на какви теми ще се спрем, защото изследването е огромно, просто огромно и като обем, като период и като теми вътре. Но аз ще посоча само някои от темите, на които ще се опитаме да се спрем. Почвам отзад напред. Бил ли е лидерът на ВМРО Иван Михайлов близък с Хитлер? Поддържал ли Иван Михайлов връзки с украинските националисти? Колко топли са връзките на ВМРО с Мусолини? ВМРО като стожер на масонството? Контакти на ВМРО с младотурците и лично с Кемал Ататюрк? Аз това не го знаех, изобщо не бях го чувала, признавам си. Инфарктният контакт с СССР и Коминтерна и подписването на Майския манифест, което е един критичен момент за ВМРО. Вечната дипломация с сърбите, Стамбулински и така нататък. Когато говорим за Сърбия, бих искала да засегнем и сегашната среща на президента Радев с президента Вучич. Но да започнем от една актуална тема, тъй като всичко свързано с ВМРО е свързано с Северна Македония и с нейната самостоятелност и свобода от потисниците и с българите там. Сега се прокрадна идеята в Европейския парламент да отпадне ветото, с което България би могла да санкционира влизането на Северна Македония в Европейския съюз, ако тя не изпълни своите задължения. А ето, че се оказа, че преди дни България е дала някакво писмо, с което е казала, че няма да пречи на присъединяването на Република Северна Македония в Европейския съюз. Ще прочета, ако разрешите, въпроса на Възраждане, в парламента, който е бил подаден. На чий натиск сме се подали през септември за изпращането на това писмо, Австрия при закрити врата е размахала пръст да сме спрели да пречим на преговорите. В Република Северна Македония са били уведомени предварително, че България няма да пречи. Кой е пуснал вътрешна информация към РСМ от работната група към съвета по разширяването? Това е въпрос към Мария Габриел. Как ви звучи това? Звучи ми като това, което повтарям от две години. България се управлява от национални предатели. От едни мижитурки. Едни мижитурки. Абсолютни мижитурки са и министрите, и самия министър-председател. Но се управлява от няколко олигарси, които са сраснали икономическите си интереси с политическата власт в България, назначават тези мижитурки и за да им върви далаверата, за да могат да продължат да ограбват България, те са готови да клякат на американците и на Брюксел. Поради тази причина назначените от тях, говоря за олигарсите, тези няколко, двама най-главни олигарси, и поради тази причина те назначават едни мижитурки, които изпълняват всичко, което им се разпореди. Та не се очудвам, че изтича информация от българското правителство към Скопие. Не за пръв път. ДАНС го беше доказало, че по времето на правителството на Кирил Петков, негова шефка на кабинет ли беше или съветничка, е изпращала по имейл в Скопие позициите на българското правителство преди срещите, за да могат те да се подготвят и да бъдат по-антибългарски ориентирани. Както виждате, обаче, като се върна с глобката на власт, ДАНС и прокуратурата, които бяха образували следствие срещу въпросната чиновничка, ги прекратиха. Това е. Пак казвам, мижитурки, които са слуги на олигарсите в България, а олигарсите са зависими от големия бял брат зад океана
който с писъци като Магницки или други мерки, с които им удря финансовите сметки по офшорните фирми, ги държи за топките, както се казва. Това е. Сега, може ли да сложа една скоба? Но олигарсите дали носят... Истината е, че с това, което правят, моето мнение, с това, което правят, да, то е национално предателство, възмущава голямата част от българските граждани, да не кажа всичките, може би. Но с това, което правят и с тази глупава политика, която водят по отношение на войните в Украина и в Израел, те ни вкарват в една тотална икономическа криза и тази икономическа криза най-накрая ще извади българите на улицата. Тогава жална им майка. И на олигарсите, и на техните мижетурки, които назначават и за депутати, и за министри. Тогава това ще стане. Отворя една скоба. Дали олигарсите имат инициали ББДП? Всички ги знаят кои са им инициалите. Те са публично известни на цяла България. Това е. Тук няма политика, има далавера. Държавата България стана частната далавера на 2-3 човека. Това е истината. Но самата Мария Габриел очевидно, че е дала това писмо. С което казва, че ние дигаме бяло знаме. Самата Мария Габриел е класическият тип чиновник. Взета от нищото, слагайки на коленките пред Борисов, тя става евродепутат. И тъй като е много на коленка джийка, я правят и еврокомисар. Вземете края на първия мандат, 2014, значи към 2016-2017 година, оценката, която дава за българските евродепутати, фондация Отворено общество на Сорос. И то не е централата му в София, тази централата му за света. Там са оценени всички евродепутати, как възприемат идеите на Сорос. Мария Габриел има следната характеристика. Толкова вярна на нашата кауза, че е готова да тръгне и срещу своите. Заради нас. Да. Това е оценката за Мария Габриел. Ужас. Не съм я писал аз, писал я някой от десните ръце на господин Сорос. И такава жена, която е готова да тръгне срещу своите, под своите не знам какво се разбира, Европейската народна партия или към това време, ГЕРБ-ли, но виждаме, че няма проблем да тръгне срещу България. Вашата прогноза дали Република Северна Македония действително ще започне преговори, без да е направила нито една крачка. Няма как да започне преговори, защото въпреки опитите на бюрократите в Брюксел да променят статута, според който до сега решенията се вземат с консенсус, т.е. единодушно, и една единствена държава дори може да наложи вето, по който и да е въпрос. Да, но сега вече се дебатира да не сега може. Сега се дебатира, защото, както виждате, Европейския съюз започва все повече да прилича, даже то е едно към едно, като Съветския съюз. Става разлика, че няма собствено КГБ, няма собствен ГУЛАГ и няма собствена Червена армия. Но как се наричат министрите на Европейския съюз? Комисари, както се наричаха по времето на Ленин и на Сталин. Комисари. Не министри, комисари. А как сега според новите промени, които готвеща се нарича главата на Европейската комисия, ръководителя на Европейската комисия, т.е. Урсула фон дер Лайен? Знаете ли как се нарича? Генерален секретар. Това не ви ли прилича на един див комунизъм, болшевизъм от времето на Ленин? Можеше поне да си направят труда да избягат тези термини. Ма защо да си правят труда? Те нямат нищо против болшевизма. Те са болшевики, само че не са от крилото на Сталин, а са от крилото на Троцки. Да. Те са едни неолиберални троцкисти, болшевики, които, слава Богу, че тогава Троцки не взема властта в Съветския съюз, защото ще ни се види тясна планета да земя, този екстремист. Но всъщност неговите последователи днеска управляват Европа, а до голяма степен и Америка. Това е истината. За така наречения глобален либерализъм всъщност се крие истинският троцкизъм. И ще изгледа, че Сталин е бил прав, като го е гонил, преследвал и накрая изгонил, а и накрая ликвидирал. Дали го е ликвидирал той? Е ликвидирал го, как? По поръчка на Сталин, 40-та година, Троцки е ликвидиран от един испански комунист, който се внедрява в неговия лагер, в същото време агент на НКВД, на КГБ, който го ликвидира 40-та година. Да. Убива го. Сега имаше един страхотен филм, той също го има, за Троцки, мисля, че на Netflix е, където действително, ако един човек гледа този филм, ще му настръхнат косите. Ако гледате тези филми, които прави западната кинематография, американска, да, разбира се, там Троцки е една благородна девица. Един честен човек, този честен човек е разстрелял дали са стотици хиляди или милиони, не знам. Но той е, така да се каже,
идеолога на терора в Съветския съюз след Октомврийската революция. Идеолога. Разбира се, много добре си пасвали с Ленин. Не, че Сталин след това не е продължил подобна политика, но този човек, който вие ще видите ли филм, направен в Холивуд за Сталин или за Путин? Не, ще видите само негативни неща. Или за Хитлер. За Троцки да беше сложно направен образа. Не беше така. Напротив, беше представен. Той има няколко филма за Троцки и филма, който е за тази художничката, испанската, мексиканската художничка и неговото прибиваване Фрида в Мексико. Кало. Фрида Кало. Да. Има няколко филма за Сталин. Да, няколко. И във всичките тези филми той е положителен герой. А всъщност той е един, да, той е един убиец и кръвопиец. Сега... И неговата идеология в момента, която не се приема от руските болшевики, или от съветските като цяло, защото Съветския съюз това не е Русия, няма какво да се лъжиме. Но това, което той не успява да наложи като своя визия за диктатура в световен мащаб, сега се налага през Европейския съюз. Ще махнат ли възможността една страна да налага вето, защото натам върват нещата. Освен това, нашите евродепутати, с изключение на Джамбаски и Андрей Слабаков, другите са гласували, тези от БСП са гласували за да отпадне вето. Тези от БСП в Европарламента отдавна не са БСП. Това е големия проблем. Българските евродепутати, като отидат в Брюксел, не знам какво им правят. Баят ли им, бабуват ли им, купуват ли ги. Стават такива майкопродавци, че нямам думи. Но това е друга тема за евродепутатите. Дали ще успеят да прокарат тези решения, с които на практика да ни обърнат на Съветския съюз или на Съединени, Европейски щати. Трудно ще е, защото това не отговаря на интересите на много от по-събудените европейски държави, основно в Източна Европа. Примерно, една Унгария, това какво означава? Това не става с гласуване в парламента. Всяка една държава е подписала договора за присъединяване. По правилата, според които всяка една държава членка има право да налага вето. По който и да е въпрос. И трябва да има единодушие... За отпадане на ветото. За единодушие за вземане на решение. Държави като Полша, държави като Унгария, Словакия, а сега виждате, че и в, Холандия, Нидерландия на власт дойдоха националистите. В Италия, едва ли, или една дори Румъния, която налага вето на решение на Европейския съюз заради Шенген, България не смее. Ние пишеме съгласователни писма и се кланеме тук. Слугите, които са настанени, те смешници на власт България, те са слуги. И както към своите господари олигарси, така и към бюрократите в Брюксел. Но тези 5-6 държави, които изброих, няма как да се съгласят. Поне от тези 5-6 държави ще има 2-3, които твърдо няма да се съгласят. Орбан категорично няма да се съгласи с това нещо. И това трудно ще мине. Още повече, този Европарламент има много ограничен ресурс от време. Май месец той трябва да бъде разпуснат и на 9 юни, т.е. между 6 и 9 юни, нещо такова беше като дати, в Европа трябва да се проведат новите европейски избори, на които убеден съм, че сегашната, айде да не бъда груб, джендърска сглобка, която управлява Европа, ще бъде доста поразклатена. И то ще бъде поразклатена следствие на промените, които настъпиха икономически и ще продължават в Европа следствие на глупавата европейска политика по отношение на войната в Украина. Това е. Да. И икономическата криза, които тези дървени философи в Брюксел докараха на всички европейски държави. Те вкараха Европа в тотална криза. Единствената европейска държава в момента, която не се намира в криза, и има ръст на развитие, европейска членка на Европейския съюз, е Унгария. Защо? Защото не спазва техните глупави санкции. Германия преди 8 месеца официално обяви, че е в рецесия. А смятайте, че това е поне 5-6 месеца преди да го обяви. И то е видно. В Европа също. И какво се оказа? Европейските санкции, които тези малоумници наложиха срещу Русия, там вече колко пакета станаха? 12-15 пакета санкции. Само на връбчетата, които прелитат между Русия и Украина или Русия и Европа не са наложили санкции. Всъщност, до какво доведе? Според същите тези брюкселски експерти, руската икономика има между 2,3 и 3% ръст на развитие. Да, малък, но има развитие. Уж на нея и налагаш санкции. А европейската икономика, в най-добрия случай, е на нула. Няма развитие. А това не е така, защото и нашите стъкмисти,
лъжат, че в България инфлацията била 6%. И как ще е 6%, като отидеш в магазина и виждаш цените как се променили от миналия месец или преди 2-3 месеца, какви 6%. Да. Реално инфлацията в Европа е над 20%. Така е. Сега, да ви питам, по отношение на Украина, ВМРО някога имало ли отношение с националистите в Украина? Много малко се говори за национализма в Украина. Това е политнекоректна тема. Защо да не е политнекоректна? Аз открих сега даже едно видео, което ще покажем. Тъй като Бандера, техния лидер на националистите в Украина, има рожден ден на 1 януари. То е съвсем актуално, е това шествие от преди войната. Да видим как изглежда национализма в Украина. Вижте за какво шествие става въпрос. Но, когато се наложи да емигрира Иван Михайлов след закриването на ВМРО, тогава той отива в Полша, където вие пишете, че го проверяват за връзки с украинските националисти. Значи Иван Михайлов първо емигрира в Турция и там е политически пленник, така да се каже, не затворник, пленник, защото е под домашен арест почти през цялото време и под полицейска охрана от септември 34-та година до 38-та година, т.е. 4 години. След което той прави постъпки да получи политическо убежище. И тъй като дейци на ВМРО са имали много близки отношения с полския посланник в София, единствената държава, която се съгласява да му даде политическо убежище е Полша. Така. Но преди да му даде това политическо убежище, тя прави обстойни проверки да не би Иван Михайлов и ВМРО, като една българска националистическа организация, да имала връзки с организацията на украинските националисти, така наречената организация ОУН. Организация на украинските националисти. След обстойни проверки на полското разузнаване, полската полиция, полското посолство и другите дипломатически представители в Европа решават, констатират, че такива политически контакти не е имало и поляците му дават политическо убежище. В момента, в който той се качва на кораба, обаче, под донос на кораб на поляците. Точно, да. На полски кораб. Специален поляците кораб, му оказват прием. Това се дължи на няколко причини. Изключителен респект. Това се дължи на няколко причини. Както сега Полша е основният двигател на идеята Три морета, което е стара полска идея. Това е от времето на маршал Пилсудски, първия държавен глава на независима Полша след 918 година. Тогава Полша е имала друга идея. Малко мегаломанска като сегашната, но е имала. Полша от море до море. Тоест, Полша да стане един политически фактор от Балтийското Черно море, в нейната орбита да плуват държави като Румъния, като България, като Балканите, за да могат те с този потенциал да се противопоставят по-добре и да бъдат по-стабилни като политическо положение както срещу болшевишка Русия, така и срещу хитлеристка Германия. Точно поради тази причина, тъй като ВМРО е една организация, която има влияние на Балканите и може да направи революция на Балканите, когато си поиска, по същата причина, по която и Коминтерна се опитва да заиграва с ВМРО след 23-та година, 10 години по-късно, 11 години по-късно, поляците виждат в лицето на Иван Михайлов и на ръководеното от него ВМРО една възможност потенциално в бъдеще, имайки добро отношение с ВМРО, да развиват своята политика. Затова му дават политическо убежище в Полша. Но, проучвайки го, се установява, че ВМРО официални контакти с украинските националисти няма. Официални контакти с или неофициални контакти с украинските националисти ВМРО е имала в Женева, където ние сме издавали свой вестник и сме имали свое представителство към обществото на народите. Така имат, подобно такова имат и украинците. И в Виена. Там е имало някакви допирни точки. Но общи действия тези две организации никога не са имали. Сега тук ще кажа нещо, което може би ще скандализира част от вашите зрители. Както не се съгласявам с брюкселските глупости, така ще кажа, че и квалификациите, които се опитва Путин и руската държава да дават на ОУН, че това са някаква фашистка организация, неофашисти, неонацисти, това също не е вярно. Организацията на украинските националисти възниква 1928 година във Виена. Въобще украинския национализъм, създаването на едно по-радикално украинско национално съзнание е политика на Виена още от края на 19 век. Защо? Защото тогава Западна Украина и половин Полша, другата половина е руско владение до Първата световна война,
половин Полша се владее от Австро-Унгария. Австро-Унгарската империя на Хабсбургите. Те там, тъй като германците, т.е. сега им викат австрийци, но те си германци, защото до ден днешен говорят немски, пък и Хитлер роден в Австрия, е великогермански националист, не е великоавстрийски националист. Германците в Австрия са около 40% от населението на Австро-Унгарската империя. Другите са унгарци, след унгарците най-многобройни са поляците и други славянски народи, като хървати, словенци, словаци и така нататък, включително русините, които едни наричат руснаци, други наричат украинци. Тъй като тези части на западна, днешна западна Украина, Лвов и региона, са в границата на между Русия и Австро-Унгария, украинците, т.е. самите австро-унгарци, започват да налагат понятието Украина в края. Както и руснаците налагат това понятие Украина, защото пък са в Украина, другата част от Украина е в края на тяхната империя. Но каква е играта на Виена, на австрийците, на немците? Много е проста. Тъй като поляците са католици, а една част от украинците също са католици и унияти в западна Украина, подчертавам, но има и доста православни, и полското влияние се засилва, те искат да играят играта разделяй и владей. Опитвайки се да създават една самобитност украинска, отделна от полската, противопоставят поляците на украинците. И така се създава тази националистическа организация. Така започва да се стимулира това създаване. Между другото, апропо, австрийците са и в основата, Австро-Унгарската империя, в основата на събуждането и създаването на албанската етническа идентичност. Но това е край на 19 век също. Да. Но какво се случва? Поляците, особено след като се обособяват като държава, те продължават да владеят, те завладяват Западна Украина. Днесните градове, Лвов, там където са най-радикалните украински националисти. И започват една брутална политика на полонизация. Да полонизират украинците. Да ги карат да се пишат поляци, да ги карат да приемат католицизма, почват да ги притискат. Като реакция на този полски натиск, а не срещу Съветския съюз и срещу Русия, а срещу поляците, възниква тази организация ОУН. Организация на украинските националисти. Създадена в Виена, може да се сетите поради какви причини, предимно от офицери от Австро-Унгарската армия, които са украинци по националност, която започва да се бори с поляците. И 36-та година, или та 36-та, извършват атентат срещу полския министър на външните работи, убивайки го в един ресторант. Тогава Бандера е арестуван, той е един от младите лидери, тогава е вкаран в полски затвор. Така че тази организация... Сега обаче от тези неща спомени сега обаче от почти тях се няма. Сега от украинските националисти се възползва американската политика. Защото украинските националисти, които в началото се борят само срещу Полша, в момента в който Сталин и Съветския съюз завладяват Западна Украина през 1939 година, когато Полша е разделена между Германия и Русия, Съветския съюз, украинските националисти започват битка и срещу комунизма. И я продължават доста успешно до 50-те години на 20 век. Да, те са антисъветски, да, те са антируски. Но това беше Западна Украина. Просто в момента Запада използваше този антирусизъм на западноукраинците, за да го наложи като политика в цяла Украина. Да. Сега... Но какво значи фашизъм? Сега то беше много интересно. То е много интересно. В Европа, ако кажеш нещо националистическо, европейските бюрократи те титулуват веднага фашист. Ако кажеш нещо, примерно, проукраинско в Украина, Путин те титулува за фашист. Както Запада, така и Русия в момента използват тази терминология, как да кажа, за по-ясно очертаване на идеологическите си врагове. Сега да ви попитам последен въпрос във връзка с Украина, защото така както си говорим, минаха 25 минути от предаването. Да. Стана ясно, че Съединените щати планират прекратяване на помощта за... Те не го планират. Те искат, поне официално твърдят, че искат да дават помощ, искат, но както виждате... републиканците са блокирали пакета с нови... Ами не само републиканците. Последното гласуване в Сената, където демократите и републиканците са абсолютно поравно, и не всъщност в Сената, в Конгреса доминират републиканците, да. Но в Сената доминират демократите. Еми, дори в Сената не мина. Което какво означава? Това означава, че американците са разбрали, че няма как Украина да постигне военен изход, т.е. военна победа. Според мен, те никога не са разчитали, че Украина може да победи Русия. Просто използваха Украина като територия, а украинската армия като жива сила,
с която могат да умалмощат и да нанесат сериозни икономически и военни поражения на Русия и да изкарат от играта за дълго време. И на Европа. И това е допълнителният бонус. Европа, която да се скара с Русия, да влезе в икономическа криза, да се откаже от руските суровини, за да може да бъде снабдявана с американски суровини, само че забележете, 3-4 пъти по-скъпи, нали? Иначе говорим за пазарна икономика. Нали? Либерали сме, пазарна икономика, но когато е в интерес на други, няма пазарна икономика. И по този начин, скарвайки Русия и Европа, Съединените щати предотвратяват нещо, което Великобритания се опитвала много пъти да предотвради и с Първата и Втората световна война, тогавашната империя в света. Да не позволи Германия, двигателя и през 19-20 век на Европа, днес Германия и Европейския съюз, да имат близки икономически отношения и политически отношения с Русия. Това е играта. До тук го постигнаха, само че вече им е ясно, че няма как Украйна да нанесе поражение. Най-вече... И прекалено за... много харчат. Много харчат. Над 120-30 милиарда официално са дали долара до момента. Но има нещо друго. Америка влезе още в един конфликт. Това е конфликта в Близки изток. Каквото и да говорим, Украйна за тях е машата, чрез която трябваше да бъде омощена Русия. Но Израел наистина им е съюзник. За тях Израел и положението в Близки изток е много по-важно, отколкото съдбата на Украйна. И затова, както виждате, вчера Съединените щати, единствена от 15 държави, членки на постоянни членки на непостоянния ми, членки на Съвета за сигурност на ООН, единствено Съединените щати наложиха вето на резолюцията, внесена от 98 държави, за спиране на бойните действия в ивицата Газа. Така, което какво означава? Украйна вече не има приоритет. Приоритет им остава Израел. Защо? И тук не е, както много хора смятат, заради еврейското лоби. Да, това е фактор. И това е голям фактор в Америка и в администрацията на сегашния президент Байден. Но през Израел американците осъществяват своята политика да контролират Близки изток. А какво значи да го контролират? Означава оттам да получават евтини суровини. Завладяха Ирак и сложиха ръка на нефтените находища. Точат си петрол, колкото си искат, без пари. Влязоха в Сирия и забележете къде сложиха военна база, там където има нефтени находища. Тоест, ако Израел загуби войната с арабите, това означава, че Съединените щати трябва да напуснат Близки изток. Тъй като Саудитска Арабия започна да води собствена политика. Това беше най-верният им съюзник. Но и на тях явно им омръзна да ги притискат и да ги щавят, да ги дърят и започнаха да играят по-близко с Русия, дори с Иран, с който са конкуренти. Това е световната игра. Та, просто Украйна вече не им е интересна. И затова, както виждате, не може ли да гласуват в Конгреса? Ами ако Украйна им беше важна, как трябва да гласуват, да, в Конгреса? Да, естествено. Сега кажете обаче, защо ние през това време, когато вече цял свят говори, даже аз бях извадила тук няколко медии, които са очевидно през цялото време евроатлантически, например Капитал и разни други, Deutsche Welle, които предсказват неизбежния крах на Украйна във войната. Те до вчера ни обясняваха, че Зеленски... Да, обаче вече друго говорят. Ама до вчера обясняваха, че Зеленски на път за Москва и буквално в други ден ще влезе в... Кво беше там? В Кремъл. Така е, ще трябва да... Украинската армия побеждавала. Им задаваме въпроси, защо пишеха тези глупости. И когато аз казах, че това технически е невъзможно, ме обвиняваха за путинист, русофил и какъв ли не. Същите тези папагали, които лъжаха и продължават да лъжат българското общество. Така е, обаче българските управляващи в същото време разиграват тази сцена с Лукойл, за да се направи американска база в Росенец. Не, напротив. Нищо подобно няма. Та в Росенец не може да се направи никаква американска база, а и няма нужда да се прави американска база. Американски бази може да направиш на две-три други места на брега на Черно море, които на практика са бивши или настоящи български военноморски бази. Там играта е много по-прозична и много по-простичка. Кажете каква е? Далавера пак. Кой ще лапне Лукойл? Какво означава да премахнеш дерогацията? Тоест означава да забраниш на руската фирма Лукойл да внася собствения си петрол в България и да го преработва. Което означава, че руснаците ще загубят интерес към тази рафинерия, тъй като те обработват своя петрол и печелят 2-3 пъти отгоре. Ама имало далавери, те не били плащали данъци. Е, добре де, нали същите вие управлявахте без ПП-тата и ДБ-тата. Пак ДБ бяха в управление по времето на Борисов по-предишния мандат. Добре де, нали вие управлявахте? Къде беше Борисов? Къде беше неговия финансов министър? Къде беше ДАНС? Що тогава не казахте, че правят далавери? Да, 100% са вкарвали и контрабанда и 100% контрабандно са продавали горива. Но защото държавата им е позволявала. И някой се облажва от тая работа.
Сега идеята кой ще вземе, кой ще лапне този монопол, наречен производство на горива, тъй като най-големият производител на горива в България е Лукойл. Така, Кирил когато Петков му отрежеш, се кълне, че щало да бъде всичко прозрачно, нямало да бъде допуснато. Кирил Петков се кълнеше, че няма и канадско гражданство. Аз на този не му вярвам грам. Този, ако ми каже добър вечер, със сигурност слънцето изгрява или изгряло. Вижте, ще ви кажа, много е просто. Има два лобита, които се бият, кой ще лапне Лукойл. Затова удариха, се опитват да ударят дерогацията и удариха, за да не могат руснаците да вкарват, да вкарват собствени горива, собствен петрол, да го преработват. Надявайки се, че те ще загубят интерес и ще тръгнат да продават рафинерията. Но тъй като тя не може да произвежда с руски петрол и не може да продава в Европа, цената ще бъде ниска. Това им е сметката. Има две групички. Едната е политическо-олигархичната връзка около ДПС и ГЕРБ, а другата лакома групичка е около финансовия министър и двама-трима негови икономически приятели в България, които нямат пари и се опитват да примъкнат от някъде някой чуш инвеститор. И затова се караха кога да наложат дерогацията. Тъй като групичката на ПП нямаше в момента парите да ги извади кеш, се опитваше да отлага, за да може да си намерят някой външен спонсор да инвестира, а те да запазят един значителен процент, с който те и 15 поколения след тях, техни наследници, да папкат и да живеят добре. Само че аз мисля, че руснаците ще им врътнат поредния номер, тъй като руснаците не са глупави и честно казано, българският пазар на горива не им е най... да кажа, че въобще не им е важен. Тъй като в Европа вече ги удариха. Да, те казаха, че са готови да продадат. Какъв ще бъде номерът? Номерата те казваха, че са готови да продадат, но най-вероятно ще предложат такава цена, на която на тези ще им се изпутат дупенцата, защото руснаците имат интерес да ги цакат, а не да им правят приятелски делавери. На кого да продадат Лукойл? Едната група са тези, които, с които досега играха с Русия по всички газови проекти и по Белене. Оттам бая парици смъкнаха от руснаците. Затова са и в списъците на Чичо Сам. Другата група отявлени русофоби, за какво имат тях да им правят услуга, според мен ще ги врътнат, дигайки цената, ако искате. Ако не искате, затваряме. 4000 човека остават без работа, България ще влезе, без рафинерия. Ще влезе в криза с горивата и народа ще излезе с тоягите или най-малкото ще ги псува зверски. Това ще им бъде играта на руснаците. Е интересно. Би следвало да са много глупави. До сега не съм чула тази схема. И то е много просто. Както виждате, Путин не е глупав играч. И всички, които го подценяваха, включително американските, как да кажа, анализатори, се наиграха. Каквото и да говорим, без значение дали харесваш Русия или Путин, или не ги харесваш. Путин не е глупав човек. Така. И около него има неглупави хора. Кажете, Русия се управлява доста разумно и прагматично. Да, освен това той не е сам, разбира се. Около него има много мозъци. Но вчера президента Румен Радев на среща с президента Вучич, сръбския президент, при откриване на нов газов терминал, не терминал, може би хъп или какво там, връзка, която отидоха да открият в Ниш, каза, че нямало, бил говорил с президента Вучич и Вучич му бил дал гаранция, че повече нямало да се забраняват български книги, че нямало да има някакви дискриминация на българското малцинство в западните покрайни. Не вярвате ли на това? Не, не вярвам на това и ще ви кажа защо не вярвам. Както не вярвам, че Скопие ще се съгласи да води нормален диалог с нас. Не вярвам по една причина и тя не е в Вучич, не е и в Ковачевски или там в македонските политици. Вината е в България. Когато извън нашите граници, нашите съседи най-вече виждат, а те го виждат буквално от много близко разстояние, че България се управлява от едни нещастници, които, за които няма национални интереси и национални каузи, никой не те уважава. Какво означава Вучич обещал? Те сърбите 20 години, да не кажа 30 и кусур години обещават, че ще спазват правата на българите. Какво се случва обаче? Не само, че не спазват правата на българите, но и българското малцинство в районите на Цариброд, на Босилебрат, на Сурдулица, на Пирот и на Ниш намалява при всяко едно преброяване. Всеки един, който българин или българска организация в Сърбия, която започне да надига глава, просто сръбските власти без много да се церемонят, те смачкват. Защо? Защото знаят, че България няма да реагира адекватно, защото България не се управлява от
мозъците на собствените си политици, а се управлява от посолствата. Тогава защо Радев ходи там и му прави някакъв метан? Това е друга тема, но това е една дълга, това е една друга геополитическа тема, която касае нещо друго и то пак е в интерес на Сърбия. Това касае глобалната геополитика, Турция, Сърбия, Унгария, Австрия, но целият този коридор няма как да заобиколи България. Така че поради тази причина Радев намира нормален прием, казвам нормален, а не искрен прием в Белград, но както в Белград, така и на другите наши съседни държави не ни, как да кажа, не ни уважават, айде да не кажа по-тежка дума. Просто вижда, че България няма собствена политика. Те по-добре да се разберат с посолството и България ще изпълнява каквото им каже посолството, както Скопие го правят, отколкото да се разбират с българските политици. Не довършихме въпроса, много малко време ще остане за книгата, но все пак не довършим. Само да кажете въпроса за американските бази. Споменахте, че някъде по българското Черноморие могат да бъдат. Е възможно да бъде направено. Къде би могло? Сега не мога да споменавам, няма да е коректно, аз като ако изброиме от Царево до Шабла всичките населени места, сега ще оцелите. Но не е коректно аз да ги говоря. В крайна краищата аз може да съм критично настроен към глупавата българска външна и вътрешна политика, но националният интерес е национален интерес. Разбирам. Ако България реши да прави нещо, трябва да го направи с ум и разум за интересите си, заради интересите си, а не за да угажда на някой. Това е моят принцип. Има няколко места. Росенец няма никаква връзка с американска база. Разбрах. Сега, бих искала да кажете до каква степен, тъй като тази книга, освен големи подробности, тя показва, че лидерите на ВМРО са били, са играли водеща роля не само в дипломацията в България, между партиите и са били фактор в вземането на решенията в управлението на България, нищо, че са били извън България. В Македония, която е била под робство все още, но те са били приемани, вие показвате тук, на най-високо равнище в цял свят. Защото когато... В Лондон, в Париж, Берлин. Това е аналогията с сега. Когато ти си фактор... Турция навсякъде. Когато ти си фактор и когато имаш сила, всеки те уважава. Когато си мишка безгръбначна, когато си чушт лакей, никой не те уважава. Затова нашите политици днес не ги уважават, а лидерите на ВМРО тогава са ги уважавали, канили. В книгата много ясно се вижда как специално до София идва в началото на 1903 година, специално в София идва руският външен министър граф Ламсдорф и се среща тайно с ръководителите на ВМРО с цел да ги помоли или да ги убеди да не вдигат Илинденското въстание. Да. Те, разбира се, учитайки своята кауза, не го слушат. Виждате как германският кайзер Вилхелм се опитва да спечели ВМРО и до някъде успява за Първата световна война. Но това не, на Протогеров с кайзер Вилхелм. Това не пречи на Тодор Александров през 1917 година, когато разбира, че немската компания, консорциума Дисконто Гезелшаф, иска да сложи ръка и да вземе без пари от България мини Перник. Това не му пречи да се върне в София и да заплаши българския цар и българското правителство, че и то директно казва, че това ще е национално предателство, и да заплаши и германците, и българския цар, че ще върне 11-та пехотна македонска дивизия от фронта в София и ще им попречи да извършат това предателство. Затова, както казвате вие, да, верно е, ВМРО е имало много добри отношения с Италия след 22-та година, когато Мусолини е на власт. Но, подробности са описани в книгата, но никакви отношения с Третия райх. По ред причини. Най-важното е, че Германия в началото има съвсем други интереси и България има периферия като интерес. На Балканите Валтер Германия... Валтер Челенберг, който е шефа на немското разузнаване, също специално говори за Иван Михайлов. Да, говори, но какво казва? Две обвинения използват скопските фалшификатори, за да дискредитират Иван Михайлов. Марсилски атентат, който според тяхната версия, бил поръчен от Гьоринг, дясната ръка на Хитлер, и бил изпълнен атентата срещу югославския крал и френския министър Бърто, и бил изпълнен от Владо Черноземски. Да, де, само че писмата, които те публикуват, са доказан фалшификат на Щази и на КГБ. С една много проста цел. Да компрометират, това е края на 50-те, началото на 60-те години, да компрометират един немски офицер, който по това време, през 30-те години, е военно аташе в Париж, замесвайки неговото име, но след
края на Втората световна война, се издига в иерархията на немската военна машина и е командир на сухопътните войски на НАТО. Това е играта. И това е доказано, защото в писмата, които са публикувани, пак казвам, доказан фалшификат. Те са доказан фалшификат и вече никой сериозен историк не ги цитира, само в Скопие, са писани в едно време, когато Иван Михайлов е в турски плен. Да. Няма как немското разузнаване да се среща с Иван Михайлов през началото на октомври, на 1 октомври, едната дата, когато Иван Михайлов вече е в Турция и е политически пленник, под домашен арест. Кога се е видял немския Абвер, немското разузнаване с Иван Михайлов? Кога Иван Михайлов от Турция успял да задейства Владо Черноземски, който по това време се намира в Унгария и в Италия? И как на 9, от 1, нали, за 1 октомври, и как на 9 октомври Владо Черноземски вече извършва атентата? Това просто е невъзможно. Както виждате, Хизбула подготвят тези атентати, ги подготвят поне една година и половина. А в това време, когато няма такива модерни комуникации, когато главата на конспирацията Иван Михайлов е в тотална нелегалност, никой не знае къде е, няма как това да стане и доказано. И другото е опита на Иван Михайлов да обяви, т.е. сондажа на германците, да убедят Иван Михайлов да обяви независима Македония. Ама тук цитирам Шеленберг, шефа на немското разузнаване, и един друг виш немски разузнавач, който отговаря за Балканите. И те казват така: трябваше да издириме господин Иван Михайлов. И говорят за края на август, 44-та година. Добре да е, от 41-та до 44-та година Иван Михайлов е в Загреб. Всички знаят, че е там. Но те август месец го издирват. Тоест той не е имал връзка с него. С тях. Той до това време, буквално малко преди 9 септември, той не е имал връзка с тях. Те го намират и те му предлагат това. Но и германците много правилно пишат. Той отиде, запозна се с обстановката и отказа да вкара своя народ в тази авантюра. Да, защото съветската армия на границата. Съветската армия по времето, когато Иван Михайлов пристига в Македония на 6 септември 44-та година, съветската армия е във Варна. Превзела е Варна. Матча е приключил, как се казва. И е късно. Така че това е новото. Аз по принцип книгата смятах да я напиша до 34-та година. И беше написана до 34-та година. Защото 34-та година е годината, в която официално ВМРО престава да съществува. Официално тя е забранена от българското правителство, както и всички други партии и организации в България. Но именно заради скопските фалшификации разширих периода до 44-та година. Което е най-интересната част. За да мога да включа и Марсилския атентат, за да мога да включа и този опит за създаване на независима Македония под германски натиск, за да мога да изясна събитията. Защото в Скопие вече бяха гласували закона, според който Иван Михайлов, цар Борис III и всички българи са фашисти, за да обясниме на аудиторията, че ние като българи не сме били фашисти. Да, ние сме били български националисти. И сме се борили за българската кауза. И сега продължаваме да се бориме за българската кауза, но за разлика от тогава, когато имало и тогава имало предатели, и тогава имало корупция, и тогава имало олигархия, но все пак всички са били малко или много българи. Докато сега България се управлява от мафията, корупцията, олигархията, но няма българи в политиката. Много ви благодаря за този разговор. Успех на книгата. Тя е издадена и по случай 130 години. И това е посветена на 130 годишната основаването на ВМРО и на 100 годишната от Илинденското въстание. Благодаря ви. А в сряда от 3 часа ще говорим с един истински бранник, който е бил, нищо че вече е на години, е бил в тези националистически младежки организации. Тогава ще чуете от първа ръка неговия разказ. Благодаря ви, господин Каракачанов. Желая успех на книгата. Представенето е в сряда. В сряда в 18 часа в Централния военен клуб в София, на втория етаж, зала тържествена. Благодаря. Така че там ще има време, може би, да поговорим и за тези неща. А останалите теми, които избрих в началото, тогава, следващия. Да, но тогава ще видите, всъщност, който прочете книгата, ще види как нещата се повтарят. Всички тези, как да кажа, мъгли, в които ни обвиват, че ето сега е много сложна ситуацията и България няма друг избор. Тя България е била в много по-тежки ситуации. След Първата световна война България е победена държава. Има Ньойски мирен договор, според който са откъснати територии от България. България няма право на собствена армия. България няма право на собствена авиация. Икономиката е ударена. Политически изолирана от света. И въпреки това България е България. Българските политици, които са принудени да бъдат на втори план,
продължават да защитават българската кауза, но на първи план излиза ВМРО, която е организация, която не се съобразява в световната конюнктура. Тя изпълнява ролята на, как да кажа, на острието на българската национална кауза и българската външна политика. Така е. Сега България не е победена държава. Тя е членка на НАТО, членка на Европейския съюз. Уж е уважаван партньор. А нашите политици се държат като пълни боклуци. Като победени. Като не победени, те са боклуци. Победени има достоинство и българите са били победени Първата световна война. Но се борят да си възстановят достоинството и накрая успяват да ревизират Ньойския мирен договор. Възстановяват си армията, създават силна армия, българската икономика става силна. Сега просто България се управлява от едни отпадъци. Не се притеснявам да го кажа, ако искат да ме съдят. Отпадъци, назначени от олигархията, за да обслужва олигархичните интереси и външните интереси на някои държави, които твърдат, че са наши партньори. Благодаря още веднъж. Благодаря ви. Ще се видим след малко.